Look. Look at this tank. Honey, don't tell this about me. Tell it also to your friends. Yeah. Yes. Я бы это место пользовался. Стой, браво. Кой на браво, вот убрай себе даже. Да плохо, да не могу руки. Все, вы, тебе. Everybody. Everybody. Стой. Стой. Waschmaster. Съдията избра за избор на трите парекучета, тези, които са в средата, благодаря на останалите участници. Митко, давай. Дай, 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 дай. Айде! Браво! Едно срещу друго ги служи кучетата.
Boom. Up and down, similar. Oh, okay. Ajde.